Празнуваме теб и уникалната ти енергия. Пиу-пиу-пиу! Това е супер яката кутия, човек, която да ми помогне с проблемната ми кожа. Пробваме тази оризова вода. Използваме този pH Repair Drop Serum. Вау! Никога не забравяйте да потупвате. Продуктът, за който съм най-развълнувана който е с сьомгова сперма. Или сьомгово ДНК. Шмеля PDRN. Так. Уау! Вау! Някаква маска е. Никога не забравяйте и вратлето си. И накрая за нашата skincare рутина Bodyguard Barrier. Буквално ще запечата абсолютно всичко уникални продукти. Кожата ми буквално наистина светна. Ценно съм на луксозно спа. Благодаря на Кибрид и Енгел за тази кутия. 10 от 10.